Здравейте отново на всички, които се присъединиха към нас. Този вебинар е за родителите на децата, които са при мен в седми клас, в нашата школа София МАТ. Но и го отворихме и към всички желаещи, не само при нас, родители на седмокласници и шестокласници, които биха искали да разберат повече за изпита НВО и за начините, по които да подходят към него. Не казваме на децата обикновено, но този изпит след седми клас, поне за мен е един от най-важните в живота, защото то определя бъдещият им път в живота. Гимназията е изключително важна, средата, в която се формираме като хора, вратите, които си отваряме или затваряме в пътя си напред, се определя до голяма степен от това в какво училище ще попаднем. И за това е важно и за вас като родители. Какво представлява НВО-то? НВО-то, разбира се, има две основни части – математика и български. Математиката е съставена от две части. Има първа част с 20 въпроса с отговори и втора, в която, ето давам ви пример от миналата година, задачите от първата част и втора част, в която отговори на задачите, които са дадени, няма. Децата трябва сами да развият, да намерят решения и да продължат с тях, доказвайки нещата, които се искат от тях. Първата част дава 65 точки. Но разбира се, ключовата част като цяло е втората част, защото тези допълнителни 35 точки в крайна сметка определят борбата, ще ви покажа в последствие, за най-желаните гимназии. Затова и тази част, която е по-малко, тези задачи, които са по-малко застъпени от основния материал, който успяват да вземат децата в училище, част от фокуса ни и предполагам на всички, които се подготвят упорито за изпита, е именно към тези далеч по-сложни от другите задачи. По същия начин е структуриран и изпита по български език. Отново задачи с избираем отговор. Някои от тях с дописване едно-две изречения, това, което е нужно, и задача за създаване на текст, в случая от миналата година преразказ, който децата да умеят да покажат какво умеят на по-високо равнище. В началото, за мен като математик, разбира се, въпросите хич не са лесни и са свързани с анализ на текст, с показване на знания относно граматическите правила и, честно казано, и възрастен понякога трудно ще се оправи, когато го питат какво е някакъв вид наречие и той трябва да, ето сегашно деятелно причастие, трябва да се сети какво е това, така че мисля, че всички ние сме позабравили това, но е част от играта от този изпит. Има и други изпити за по-специализираните училища по чужд език и изпити за проверка на способностите, които са спортни или музикални основно. Добре. И пак да помоля, ако възникнат въпроси, не се притеснявайте да кажете, да ме спрете, за да мога да обясня нещо по-подробно
или, ако прецените, ги запазете за края на дискусията. Да погледнем как се определя, в крайна сметка, как се определя балът, начина по който децата могат да влязат в различните училища. Отиваме и разбира се, тези линкове ще бъдат достъпни на същата страница на вебинара. Всичката тази информация сме подредили в услуга на нашите ученици. Нека отидем и да разгледаме какво се случва при момчетата, които, за добро или за лошо, при тях балът обикновено е малко по-нисък от този на момичетата. Сега, имаме 394 паралелки в София, поне миналата година имаше толкова. На първо място е Софийска математическа гимназия, моята гимназия, и тази паралелка с номер 4486 с математика и физика, в тази паралелка балообразуването е последният начин. Веднъж бел, 3 пъти мат. Веднъж бел, веднъж М, което е математика. Какво се крие зад тези съкращения? Веднъж е взета матурата по български език, НВО-то по български език. 3 пъти е взета матурата по математика и веднъж са взети оценките от училище по български и математика. Общия брой точки са 100 от това, 300 от това поле и по 50 от тези полета, които, разбира се, правят общо 500. За да се влезе в тази паралелка, са нужни почти 486. Представете си, това са няколко грешки по български и по математика, буквално максимум 2-3 сгрешени задачи и, разбира се, отличие от училище. Отличието от училище в последни години, пак за добро или за лошо, е почти гарантирано за всички седмокласници, които са заявили желанието си пред своите учители да участват в класирането в по-добри училища, така че общо взето всичко се решава в двата изпита. В други училища и в повечето, разбира се, училища, като примерно Испанската гимназия, която е на 9-то място сред момчетата, е по-балансирано, 2 пъти матурата по български, 2 пъти матурата по математика. С синьо са отбелязани тези паралелки, в които се приемат по равен брой момчета и момичета. В тези паралелки обикновено балът е малко по-нисък, именно защото е преценено, че на момчетата е нужна някаква гаранция за определена бройка от тях да влезе в тази паралелка, независимо дали това е най-оптималният начин според нас това нещата да се случват. Какво сме ви подредили тук? Имаме първо, втори и трето, а именно първите 3 класирания, които са нужни за първите 3 класирания, които са възможни по-скоро за тези паралелки. Какво означава тази нула? Тук нулата означава, че трето класиране не е извършвано, защото момчета, за които да се откажат от мястото си тук, за да освободят място за трето класиране, просто не е имало. В друга паралелка от испанската, и да, всяка паралелка е на отделно място, в друга паралелка от испанската пък е имало и трето класиране, но по-малкият резултат на него не е гарантиран. Често се получава, че резултатът на първо и второ класиране е подобен или по-голям, същото и за трето класиране. Виждате тук Джон Атанасов, второ класиране по-спокойно, а пък трето е по-високо даже от първото класиране. Ще говорим за класиранията допълнително, но това е технически нещата как се случват с различните паралелки. Български и математика, разбира се, са 90% от всички случаи, но далеч не са съвсем нужни за всички училища. Ето виждаме 30 училище, едно училище, от което имаме много ученици, има изпит за чужд език.
НПМГ, разбира се, е известен пример, в който се взимат и оценките от олимпиадите по съответните предмети, биология, химия, физика и така нататък за различните паралелки. А пак професионалната гимназия по дизайн Елисавета Вазова пък взима и изпит по съвсем логично за своята паралелка по рекламна графика и изпит по компютърно моделиране. Можете да видите в нашата таблица всъщност каква е насочеността на различните паралелки и сме ги подредили всички паралелки в София в собствена таблица. Къде се намират, кое училище, номер паралелка, много интересни неща има наистина като заложено по учебните програми. И сега въпросът на вас като родители е да и разберете и да изберете правилното място, в което вашето дете да влезе. Как да изберете такова място? Това е сериозен въпрос и сега ще минем и на него. Така, имаме собствен таг, избор гимназия. Този справочник тук ще го погледнахме, ще се върнем на него. Тук някои неща, които са ни направили впечатление в предишното класиране. Но виждаме тук кои са най-добрите гимназии в София през 2024 година. Сега, да кажем, второ средно училище Академик Емилиан Станев има програмиране на изкуствен интелект, нещо, което звучи изключително съвременно и горещо, така да се каже. Харесваме си тази гимназия, но как тя ще подготви нашето дете? Да кажем, че нямаме други приятели там, т.е. приятели, чието деца са там, нямаме връзка, трябва да разгледаме как се справя второ училище Емилиан Станев, което, ако не се лъжа, беше някъде точно в центъра до седмочисленици. Да видим. Без да има значение, разбира се, кое училище къде се намира. Човек дори добре да живее в гимназията, идва матурата, тя показва какво може. Имаме още една таблица, в която сме събрали всички резултати от матурата след 12 клас в гимназиите. Очаквано обичайните заподозрени отново са на първите позиции. Техните деца са влезли с висок резултат и го запазват в течение на своето следване в гимназия. Други училища, испанската запазва същата си позиция, а тук се намесват и, разбира се, частните училища и добрите частни училища, ако имат повече ученици, защото не знам много за училище Веда, но те имат само 4 деца и когато имаме по-малък брой в извадката, резултатите силно варират. Но Американския колеж е произвел 185 деца, които се представят на 5-та позиция в София, което не е лош резултат. Но елитните държавни училища, виждате, че държат своите позиции, за разлика от, примерно, от началните училища, от които 18 от първите 20 в София са частни, за съжаление. Но елитните гимназии не отстъпват по никакъв начин на частното образование, за което поздравявам колегите. И сега бяхме си харесали второ училище и ще използвам Ctrl-F да намеря неговото име, второ средно училище Емилиан Станев. Ще го потърся по името на неговия патрон. Второ средно училище се представя на 55-та позиция, което отбелязано синьо показва, че средната оценка на децата е за петица. Виждате, че са се явили 104 деца, те са положили малко повече изпити от минимума, но да, тяхната средна оценка петица не е най-доброто нещо. Бих препоръчал, когато избирате училище, да видите резултатите на децата, които излизат по-скоро от него.
Джон Атанасов е много желана гимназия, но неговите резултати, децата падат надолу по своите финални резултати, което лично мен ме кара да си направя своите изводи относно това какво се случва. Не, че е лошо, пети нещо, но децата, които влизат там, силно желана гимназия, влизат с по-големи очаквания. Така. Да се върнем на това как се случва самият изпит. Как се случва всъщност самият изпит и само секунда и стъпките, които ни водят от и след него. Това всичко е разписано в друго ръководство. Това беше справочника ни за балообразуване. Тази класация е също отделно и се правиме всяка година. И на трето място нашето ръководство за учители и родители, което ни показва какви са стъпките, които да следваме. Сега, говорихме вече за избор за училище и профил в паралелките, които сте си харесали. Все пак, малко деца са твърде неясно това какво искат да правят, но говорете с тях, обсъдете какви могат да им бъдат интересите и ги следете. Дали наистина са деца, които очевидно харесват компютри или обичат да работят с ръце, дизайн, изкуство, има всякакви неща, а пък имате и начин да оцените и колко са добри училищата, в които влизат. Съветвам ви също така да посетите желаните училища. Изборът на училища не става през юни. Следете сайта, пишете им. Всички ръководства на училища се борят за добрите ученици, се борят се за своята добра позиция и за добрите отношения към родители, които очевидно искат най-доброто за децата си, което означава и за нас като учители и добри деца, с които можем да работим, така че винаги ще ви откликнат, даже и да не са дни на отворените врати. Посетете ги с предварителна уговорка, разбира се, за да разберете каква е атмосферата там. Така, говорихме за тези класации, които може да намерите. Датите, нека ги погледнем. След толкова много време, но ще видите и как времето ще свърши. На 29 и на 30 май, когато приключваме нашия курс за седмокласници, ще се случат и двата изпита един след друг. Така. Ако мислите за изпит по чужд език, желаната гимназия има такъв, не забравяйте, че всички тези изпити допълнителни стават с допълнително заявление и то много по-рано, месеци по-рано, което трябва да се въведе в системата, доколкото знам. Да, ето тук, infopriем.mon, този сайт тръпнейки след време ще го отваряте, за да видите класацията. Тук е информация за НВО по математика, което видяхме. Сега, разбира се, изпитните работи се проверяват, връщат се точките и понякога тези точки не са това, което сме очаквали. Точките, даже и да видите изпитните работи, няма да бъдат променени, гласи законът. Така че аз не съм проверял точките на моите деца, а просто сме работили с това, което имаме. Независимо дали някой е в грешка или проверящите в грешка, те са екипи от двама, ако има разногласие ги гледат трети, така че системата наистина е направена, така че това да е в максимална полза на децата. Процедура за запознаване и така нататък. Добре. Когато сме готови с бала, да кажем, не се съмнявам, че нашите ученици ще имат 100 точки най-малко по математика и 90 плюс по български.
когато получите, разберете вашите точки, е време да си направите бала и отново да се върнете на тази таблица и да видите къде попадате. Да кажем, че ние сме някъде тук. Гледаме внимателно за това обаче как се прави този бал. Дали сме по-силни по математика или по български. Ако сме по-силни по едното, това е доста добър знак, че детето наистина е хубаво да се насочи към подобна паралелка, но повечето, разбира се, както ви казах, са 2 пъти български, 2 пъти математика. Теглите чертата и започвате да гледате в кои от тези училища бихте искали да влезе вашето дете, съобразявайки се с бала. Подреждате училищата по това, кои училища искате, или можете да подходите математически към въпроса. Дайте им коефициент. Колко искам от 0 до 10, какъв резултат излизат децата от 0 до 10 и примерно детето какво мисли за училището от 0 до 10. Може малък фактор, примерно от 0 до 2 за придвижването, защото не всеки иска да пътува до Енгедек, до Овче купел. Това също е фактор. Спестеното време и сън за децата, за гимназистите всъщност е доста важен. Помислете какви са факторите и математически ги подредете от най-желана до най-малко желана, според това, което искате това, където искате да влезете. Сега, следващата стъпка е да видите резултатите от Министерството, които сравняват резултатите на тази и предходната година. Ние ще се опитаме също да направим това, но ако резултатите са по-силни, автоматично балът навсякъде ще се увеличи, необходимият бал. Ако резултатите са по-слаби, балът, който е необходим, ще падне. Това може да е в ваш плюс или в ваш минус. Така че все пак данните, които имаме, са от миналата година. А трябва да се съобразяваме с резултатите на децата от тази година. Между 23 и 24 година резултатите се повишиха леко и балът на резултатите по математика се повишиха леко и балът на паралелките са засилено, разбира се, с засилено търсене при балообразуване на математическите резултати, т.е. с фактор 3 по математика или 2, но да, осезаемо техният бал, необходим минимален бал се покачи. В НПМГ се влиза и с олимпиади и за тези олимпиади какво да кажа, да, те са сложни, не е нужно само да се явиш, трябва да имаш достатъчен резултат и то 60% от максималния брой точки, които се присъждат на олимпиадата, така че не е лесно, но ако има желание в тази насока, желащите деца в тези паралелки обикновено са приблизително толкова, колкото са големи паралелките, така че не се притеснявайте от гръмките изисквания на НПМГ. Ако имате желание в тази насока и детето ви наистина има своите силни страни по биология, по химия или някои от тези предмети, никак няма да е трудно да се насочи в тази насока и да влезе в някои от тези паралелки в една чудесна среда. Децата, може би от страх, които кандидатстват в НПМГ, не са толкова много. Така че помислете и в тази насока. Така, сега, това, което имаме отново като данни и това, което ще получите като линкове в същата страница, на която е вебинара, е от миналата година. Разбира се, Министерството преди около периода, в който са изпитите, ще обяви кои паралелки ще бъдат през следващата година, какъв ще бъде приемът, държавния прием и така нататък. Може да има промени, няма да са големи, но все пак проверявайте си своевременно в училищата, в които искате да
учи вашето дете, дали няма да има и допълнителни паралелки или някакви лоши изненади, закрити паралелки, да кажем. Закрити паралелки със сигурност ще има, защото даже в София мисля, че има нисходящ тренд относно броят ученици, въпреки че признаваме, че това е свързано и с развитието на частните училища. Важно, не мога да го подчертая достатъчно. Нямате ограничения. Сложете всички паралелки, за които се сетите, подреждайки ги, както си говорихме, с съответните, на съответното място във вашите желания. Не говоря за 20, сложете 40. Не ви пречи нищо това да го направите. И мой съвет е, няма значение чак толкова дали паралелката, която харесвате с немски или испански, като втори език. Важно е училището, за мен. Някоя паралелка, нещо не ми харесва, не ми се учи руски или каквото и да било друго. Не искам да уча японски, а не китайски, а корейски, не друго. Втори език, примерно в училище, не се учи до голяма степен. Аз в училище съм учил примерно испански, но нямам познания по въпроса. Първият език, да, учи се, но вторият няма чак такова значение. Обръщайте внимание повече на или софтуерно програмиране, пък другите с изкуствен интелект, някой техникум или с нещо друго. Разликата не е толкова голяма. Преподавателите са едни и същи, предметите са едни и същи. Названието на паралелката е нещо, което директорите и педагогическия съвет в пристъп на въображение и с желанието си да привлекат, разбира се, най-добрите деца са написали, но системата за всяко училище общо взето е една и съща. За професионалните гимназии е нужно и медицинско свидетелство. Не отлагайте до последния момент, да не се окаже, че през юни вашия личен лекар е в отпуска. Така, разбира се, подреждането е ключово и мислете за вашите желания. Говорихме си за квотното класиране, че момчетата имат малък бонус в някои от гимназиите, които сме отбелязали в синьо в нашите таблици. И идва време за първото класиране. На първо място в София влиза детето, което има 500 точки, то си избира гимназия и тази гимназия, където си избрал, има едно място по-малко. На второ място в София влиза детето, което има 499,75 точки и той взема, предполагам, първото място в някоя друга гимназия или втора в тази. И така всички намираме своите места. Но миналата година мисля, че 700 деца, които не бяха попълнили добре списъците с желания, не бяха получили разпределение на първото класиране в София. Защо? Защото са направили твърде малки списъци или списъци, които не са съобразени с техните възможности като бал. Какво се случва тогава? Има, разбира се, два изхода. Първият изход е да кажем, че сте ме послушали, сте направили наистина дълъг и изчерпателен списък. Имате два изхода. Първият, който ще се случи за децата от нашата школа е, че са приети на първо желание в училището, където искат. С тържествена стъпка се отправяте с тях в училището и ги записвате в близките няколко дена, 2-3 дена след излизането на класациите. Вторият, по-невероятен случай е да сте приети в друго училище по-надолу във вашият списък. Какво правите в такъв случай? Ако прецените, че това е окей, вашето училище ви харесва, разликата е малка, се записвате там. Ако прецените, че искате повече, отивате отново в училището и подавате заявление за второ класиране. Това второ класиране ви пази местата от първото класиране и за това общо взето всички деца кандидатстват и за него, които не са доволни, разбира се, от своята първа позиция. От тук и факта, че между първо и второ класиране, кой знае каква разлика в точките няма, но разбира се, човек винаги може да пробва, особено ако мястото му е гарантирано. Провежда се и второ класиране и излизат резултатите и не се съмнявам, че вече сте заели позицията, която искате и в, да кажем, съвсем имагинерния случай това да не се е случило,
какво правим в този момент? В този момент трябва да вземете свой избор. Трябва да освободите мястото от второто класиране. Трябва да подадете заявление, ако решите, че освобождавате мястото и искате да участвате в трето класиране. Хубавото на третото класиране е, че местата, които подреждате паралелките, използвайки знанията си, които МОН ви е дал своевременно какви са баловете и какви са свободните места, преподреждате местата, които искате да имате. Да се върнем обаче на този списък за момчетата. Да кажем, че искате да кандидатствате в НПМГ. Тук има икономическо развитие, което е с география. Добре, да кажем, че сте били на областен клуб география, изкарали сте 60 точки от областния кръг или малко повече, но не сте прияти. Може да погледнете. Първото класиране е било 457 и нещо точки, второто е съвсем малко по-ниско, но да, по-ниско. На третото имаме 0. Означава, че на 0. Какво означава тази 0? Ами истината е, че не знаем. Може да значи две неща. Предполагаме, че значи, че няма места тук за момчета в тази паралелка. Възможно е обаче и да означава, че никой не иска да кандидатства в тази паралелка на трето класиране. Извинете, това е друга таблица. Ето, давам ви тази таблица. Примерно гледаме 56-то училище, професор Константин Иречек. Електронна търговия няма, тук има нули на второ и трето. Предполагам, че има места, но няма желаещи за тях. Това е проблем, с който сме говорили с Министерството, защото в крайна сметка ни е нужна информация, но какво да се прави? 275-та позиция, 170-то училище, отново най-вероятно няма желаещи. Но не забравяйте, че вече за трето класиране по-нагоре все по-малко и все повече и повече са нулите, защото в Национална търговско-банковата гимназия мястото за случая за момчета, предполагам, мястото вече са се заели на второ класиране, така че трето класиране е доста рисково. Само за хора, за родители с силни нерви, аз не съм от тях, да си призная. Но е вариант. След трето класиране има четвърто, пето класиране и до сега вече има класиране извън системата, което се извършва по училища. И може да погледнете училище, което харесват, и ако влезем сега на сайта на 32, най-вероятно ще видим, че имат свободни места, да кажем, трети, четвърти клас, възможно да имат и за 8 клас. Не е гарантирано, но всичко се случва, децата се разместват до последния момент, така че е възможно и наистина можете да, ако решите да изчакате или ако примерно имате вариант, ако всичко друго не успеете да влезете там, където искате да влезете в частно училище, не зная, но също може да изчакате следващите класирания. Вече за класиране за приема на деца след стартиране на годината, вече не съм сигурен как се случва. Знам, че имаме деца, които се подготвят през 8 клас за прием в 9 клас в училище, защото гимназиите организират изпити и за прием след този клас. Защото вече, разбира се, приемат 8 клас се използват данните от матурата, но 9 клас трябва да има нов начин да бъдат оценени и да бъде даден, разбира се, втори шанс на тези, които наистина искат да си сменят училището към нещо по-добро, а тези деца никак не са малко, защото голяма част от работата ни като учители и родители е наистина да им помогнем в тази трудна възраст да се преборят най-вече с себе си и да покажат най-доброто в този ключов момент.
И говорейки за това, имам няколко съвета за това как да работите с вашите деца в това отношение, които изненадващо отново са качени на сайта ни. 16 принципа, 16-те принципа на добрия родител. Добре, ами така бъдете откровени наистина. Говоря с моите деца и с моите ученици, когато ме питат, разбира се, какво може да бъде бъдещето в двата случая. Какво прави лошата професия, професията, за която не сме създадени с живота на човек. Говорете си за това с думи, разбира се, които са подходящи за тяхната възраст в 6 и 7 клас. Нужен е баланс. Ние прегаряме и ние се нуждаем от баланс, а 7 клас е наистина много натоварен. Даже да иска да прави повече неща и те, примерно спорт, имаме спортисти, даже да иска да прави повече неща от това, което е възможно и даже да е ползотворно по принцип, гледайте просто да има време, в което да освобождава стреса. Даже и да го прави по начин, който не ни допада. По най-оптималния начин с телефон с ръка или на пейката пред блока. Така, мислете все пак какво може вашето дете да прави най-добре. Някои изненадващо обичат, нали, не че историята е изненадваща, но изненадващо те ще, ако им дадете възможност, ще ви кажат какво правят най-добре и когато го правят, вътрешните механизми на награда ще им помогнат много бързо и много по-добре от другите деца да го направят отлично. Така че следете внимателно тяхното любимо нещо и използвайте го, за да учат и други неща. Създайте му график. Всички се нуждаем от график. Аз най-вече, за да работя с всички деца. И знаете, че има много книги написани на темата силата на навика. Ако ти е навик да пишеш домашно от еди колко си или да свириш на пиано, от еди колко си до колко си часа, ще го правиш по-лесно, няма да се бори със себе си и така нататък. Спокойно у дома, доколкото е възможно, можете да направите някакви компромиси с пространствата в къщи, защото даже и то да не знае детето, че ако му е шумно, това му пречи, а вие трябва да го знаете, така че вижте какво можете да направите. Ако имате по-малки деца, които са, сигурен съм, страхотни сладури, гледайте просто да има място и за по-голямото си дете. Дигиталните устройства е нещо, което за съжаление трябва да обърнете сериозно внимание. Днес имахме малка пауза в часа. Децата веднага извадиха своите телефони, за да погледат малко Инстаграм. Има страхотни неща, които човек може да прави с телефон. За съжаление, те не са им до голяма степен достъпни. Инсталирайте приложения за контрол на вашето дете и времето, което прекарва пред телефона. Даже и да не е за ограничаване. Трябва да знаете, когато се прибирате вечер, че вашето дете е прекарало час и 20 минути в YouTube, 40 минути в Netflix, 30 минути в Instagram и ако прекарал 6 часа и половина в някоя игра или в TikTok, имате проблем. Но информацията ще ви помогне да проведете откровен разговор с него. Следващата стъпка е автоматично да започнете да намалявате тези приложения. Неговия акаунт, би казал, че сте задължени, неговия акаунт да е вързан към вашия. И ако не може да се оправите технически, потърсете помощ, само че не от детето, а от някой друг. Защото когато той вземе вашия достъп, ще откриете изненадващи неща, които сте му разрешили. Технологиите са страхотни. Днеска сме рисували графики с десетокласници. Има страхотни неща, които могат те да правят, но трябва да е с под ръководство. За добро или за лошо има програми, които могат да им решат почти всяка задача.
и да им напишат всяко домашно, наистина всяко домашно в момента, което им е зададено има, на български, английски, на каквото и да било по история. А, ако децата ви са добри с технологиите, най-вероятно вече голяма част от домашните си пишат с това. Отново е нещо, което, ако тези от вас, които са им предоставили работен компютър, предполагам всички, е хубаво да отново с приложения да следите. Не искам да се превръщате в големия брат. Може и да не взимате действия, но може да се окаже след накрая на изпита, може да се окаже, че вашето дете не може да прави преразказ. Защото задачата, която ви показах, и не знам дали ви показах в български язик, за правенето на преразказ за която идея от водещите изкуствен интелект приложения, е въпрос на секунди да я произведе. Това е положението. И да, интересувайте се. Дразнещи сте, и ние сме дразнещи, ние сме били дразнещи. И нашите родители са ни казвали, на мен са ми казали, ти ще разбереш какво е. Сега разбирам какво е. Но да, търпение и разбира се, и аз като учител знам, мога да ви гарантирам, че най-малката стъпка напред води от една ячица знание до разцъфване на едно прекрасно дърво, което ще ни радва за винаги след това, докато ние сме живи като родители, ще ни радва със своето развитие, така че търпението се възнаграждава. Да, някои неща не можете да правите, но ще е забавно, гарантирам ви, забавно е да правите заедно с него някои от задачите и да си припомните и ще разберете, че дълбоко във вас наистина е заровена информация какво е страдателно да е причастие. Така че помагайте, но не правете вместо тях. Почивки. Не забравяйте да казвате браво. Даже и да ви се ще да кажете нещо по-остро. А ако искате да кажете остро нещо, нека бъде по начин, по който да може да му позволи да си направи корекцията. И бъдете пример. Детето не чете. А вие четете ли? За български език, за изпита по български език, четенето на детето, дали чете с удоволствие, е много важно. Не книгите, които са от училище, а въобще книги. Каквото си харесва като жанр, ако не е глътнал едни 20 книги, даже през 7 клас, резултатите му по български няма да стане чудо и да разбере всяка дума какво значи и всяка запетайка къде се слага, ако не придобие вътрешен инстинкт за това. И бъдете последователни в принципите по-горе, възнаграждавайте ги за добрите дела, коригирайте лошите стъпки назад и това е дълъг път, който полека-лека трябва да почнете от сега. Благодаря ви и да ви питам и вас за въпроси. Относно нещо, което не е станало ясно, някакви детайли от гледна точка на някое училище, което бихте искали да разгледаме, или за работата с вашите готини тинейджери. Сега не съм сигурен, ще повторя въпроса Не съм сигурен всъщност. Може ли някой от другите родители, тук що имаше въпрос, само да ми потвърди, че се чува, за да нямаме разминаване? Чухте въпроса на госпожа Стоянова. Добре. Да, логично започваме курса. Знаете, че има входно ниво, с което да определим дали темпото, което сме заложили в нашия интензивен курс е подходящо за всички деца. И след което, всъщност това, което, тъй като курса вече започна,
Това, което се случва е, че започваме с един интензивен, задълбочен преговор на материал, който стига до пети клас, защото в математиката, подобно на строителството на египетските пирамиди, ни е нужна основа, за да продължим нагоре. Така че в момента това, което правим е да сме сигурни, че основата от пети клас е на лице и днеска взехме, т.е. припомнихме материал, който е който похваща първите 2 месеца и половина от пети клас, защото за щастие имахме възможност, децата показаха, че си го припомнят добре и показаха необходимите умения. Имаме и деца, които се нуждаят от допълнителни уроци извън основната група, и те ще вземат допълнителни уроци на съответните теми, в които имат пропуски. Но да, курсът обхваща, ние знаем каква ще е темата на изпита, всички имаме един конспект, всички учебници са по един конспект, нашите материали са по същия конспект, и всяка една тема от този конспект ще бъде засегната неколкократно, защото, разбира се, ще вземем материала, ще припомним материала и след което на последната фаза ще започнем да упражняваме темите, които са комбинирани първо с теми, които имат една или друга насоченост, примерно са повече за уравнения, за да припомним тема по тема отново или да затвърдим, да кажем, да задълбочим, още по-добре казано, всяка тема, след което последните изпити ще бъдат съвсем като НВО-то с абсолютно всички теми от 5, 6 и 7 клас. И аз благодаря. И да. Вторник и четвъртък са нашия курс. Вторник срещу четвъртък децата, основната група деца нямат домашни. Четвъртък срещу вторник имат така сравнително сериозно домашно, което очакваме да правят през уикенда, и организираме в момента нещо иновативно за София и предполагам за България, именно, че един от нашите преподаватели да бъде на разположение онлайн по същия начин както вие, за конкретни въпроси, не да разказва как се решават задачите, а да дава насоки как да си решават задачите от различните групи, така че искам и това да пробваме, за да сме сигурни, че тъй като самостоятелната работа не мога да подчертая колко е важна за децата, за тяхното развитие, защото тук всички разбират всичко, което им показвам на дъската до мен. Всичко го разбират. Проблемът е, че когато не го упражнят и когато не го направят сами, го забравят разбирането. Трябва да има домашна работа, интензивна, и не само да се направи веднъж. За запомнянето е нужно нещо, да кажем задача, която те знаят как се прави, но да я направят 3 пъти, в смисъл не една и съща задача, но подобни. Да, трябва да се упражнява и трябва да се повтаря, и затова имаме и домашни работи, които ще бъдат плитък и дълбок преговор. Плитък преговор, който е 2 седмици след взетия урок, или преговорения урок, и дълбок преговор, който е между 4 и 6 седмици, отново с идеята това нещо да се превърне, да го кажем, в математически инстинкт за децата. Част от децата, които са в нашата основна група, имат има допълнителни уроци, да, за определени теми, които бяха открити. Разбира се, всички деца, всички имаме пропуски, но когато те им пречат да взимат новия материал, се нуждаят задължително, за добро или за лошо, задължително се нуждаят от допълнителна работа, индивидуална, и за да могат и те самите да усещат, че върват напред, защото, нали, знаете, когато човек е изпуснал твърде много, ако сега влезе, нали, някой в нашата група,
Сигурно няма да знаят точно за какво си говорим, така и децата, когато са изпуснали твърде много и се нуждаят от допълнителна помощ, така че да, това е накратко да. Да, задължително и по време на ще получавате обратна връзка за всички тестове и нива, които се взимат от децата, както всички родители, които са участвали в пробното ниво, знаят процента точките, подобно на НВО-то, примерно детето, че е получило 60 и да кажем 4 точки от 100, нали, това е в момента всички родители при нас, които са от тези групи, го знаят. Да. Благодаря и аз. Други въпроси от други родители, ако се превърна в една презентация на курса, а, в което е чудесно, разбира се, но ако някой наистина има нещо, което би искал да помисли да помислим заедно относно другите аспекти на кандидатстването, може да го сподели. Ами, добре. В такъв случай, благодаря ви за вниманието и за интереса и надявам се този един час да ви е бил полезен като родители и ви пожелавам търпение и да, търпение и сила и съм сигурен за чудесните резултати, които ще последват с вашите деца. И ви пожелавам ви прекрасна вечер. До чуване. Радвам се. Лека вечер. Лека.